Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви. Въпрос на Симеон Маринов, който казва: да, направихте клип за Adrian Newey, бихте ли направили нещо подобно за колегата му Джеймс Алисън? Може ли да ги сравним? И кои коли са най-добрите, които Алисън е правил? Мисля, че да, можем да ги сравним, но в непълна степен. Просто Adrian Newey винаги е бил по-скоро конструктор, човек, който дава идеите. Знаете, той до ден днешен прави своите проекти на чертожна дъска. След това има една група хора, които разработват всички негови идеи до компютрите, оттам влизат в производството, цялата тази верига се извършва от няколко души, докато Алисън си беше един класически тип директор, казвам беше, защото той вече реално не би трябвало да заема тази позиция, макар че продължава да помага на Мерцедес. Спомняте си, тази година се върна специално, за да помогне в намаляването на подскачането на автомобила и всички останали компоненти. Алисън не е така именит, както Newey, и по-трудно може да кажем, че един проект е напълно негов, но той направи чудесни неща и в Lotus, и в Ferrari, и в Mercedes, така че не знам кое да посочим като някакъв пример, така както говорим за Newey, но продуктите на Mercedes в последния период мисля, че са достатъчно добър атестат за неговия начин на работа. Сега, пак казвам, той е малко по-различна функция имаше като цяло. Технически директор с отговорности, които са свързани и с самото производство, и с изграждането на автомобила като цяло. Newey също, разбира се, работи в тази посока. Всеки един компонент, знаете, той по някой път слиза, проверява криво, елемент, как може да се намали, примерно, влиянието на някакъв чупен елемент. Това, което направи със Фетел 2012 година в последното състезание, също ще остане в историята, как точно да работи колата, така че тези счупени компоненти да бъдат с много по-малък ефект върху представянето. Така че различни са двамата, те са различни като хора. И като представяне, но според мен от факта, че Джеймс Алисън вече полека-лека намалява своята активност в Мерцедес и в Формула 1, губи целия спорт, защото един по-силен Мерцедес би бил много по-интересен. Сега, окей, неговите наследници, мисля, че и за това сме говорили, направиха една много авангардна, много интересна кола, чието резултати могат да са много по-добри, вероятно ще бъдат, но за сега има, нали, един период, в който бяха стъпка зад своите преки съперници. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.